Явно брат Данчо трябва да помисли за неделя вечер служба. Експериментираш. Радвам се, че сте дошли доста хора да слушате Божието Слово. Може би трябва да направим на неделя вечер, в която хвалението младежкото да... младежите да го водят, пък другите да дойдат на гости. Но това ще го мислим. Тази вечер, както ви обещах, искам да говоря за бащинството и се радвам, че има хора, които с отворени сърца са дошли тази вечер да слушат това и Духовният съвет и той. Ние проповедта ще бъде около 40 минути и след това ще се върнем горе отново да поработим Духовния съвет. Така че, приятели, за мен е най-важното нещо, което има в една църква е взаимоотношенията. Бог казва, че ние имаме вяра, ние имаме религия, ние имаме служение на взаимоотношения. Някой ще каже, как можеш да говориш по този начин, но забележете, че тогава, когато трябваше да се пише Библията и тогава, когато трябваше да се търсят начини за изразяване на Божията идея за вяра, Бог потърси и знаете, че Святия Дух е директен писател на Библията, светите човеци са били, са писани и движени от Святия Дух, т.е. Святия Дух със сигурност, докато е диктувал на писателите на Библията, е търсил изразни средства, които да са, задачата била много сложна, които да са актуални за тогавашното време, да бъдат разбрани за тогавашното време и да продължават да бъдат актуални през хилядолетията. И тогава, когато е трябвало да изрази какви точно взаимоотношения трябва да бъдат в църквата, Бог не е намерил никакво друго изразно средство, освен две. Едното е, вие сте Божието семейство, и второто кое е, вие сте едно тяло. Сякаш изразното средство едно тяло не е било, сякаш изразното средство едно семейство не е било достатъчно, защото и тогава е имало разводи, и тогава е имало взаимоотношения, противоположни и негативни взаимоотношения между съпруг и съпруга, родител и дете, дете и родител. Затова Бог е намерил още по-силно изразно средство в сравнение с едно тяло. Нали разбирате, че ние в буквалния смисъл на думата не сме едно тяло. Теолозите и доктрината на църквата е, че ние в духовния смисъл на думата сме едно тяло, но аз искам да ви кажа, че всъщност Бог е искал да покаже как ние да имаме взаимоотношения. И то е като едно тяло. Да сме толкова свързани, да имаме толкова близки взаимоотношения като едно тяло. Аз тази вечер няма да се спирам на взаимоотношенията като тяло и да разглеждаме това, защото когато говорим за едно тяло, е ясно едно тяло. Много е простичко, просто вземам един нож, режа на един човек един пръст, оставям го тук да виси и да изсъхне и всички ще знаят какво значи да ти загубиш една част, нали? И разбира се, аз ще вляза в затвора, защото съм отишъл доста далече в изразните си средства. Така че когато говорим за тяло, на всички е ясно какво означава църквата едно тяло. После вече има доктрини, в които казват, ама ця точно той тяло ние не го знаем, не го виждаме, не го разбираме. То това точно тяло ли е? Дали е локалната църква? Дали е църквите в града? Дали са църквите в нацията? Дали не е Вселенската църква? Затова оставяме тялото и мислим за семейството. Апостол Павел, колкото аз вярва, че апостол Павел беше личността, която, заради която Коринската църква беше това, което е. Вярвате ли в това? Колко от вас първо вярват в посланието към коринтяните? Може да кажем, аз вярвам. Благодаря ви. Ако вие вярвате в посланието към коринтяните, значи сигурни сте, че то е в Библията. И че то е Божие Слово. Тогава хайде да видим какво беше отношението на апостол Павел към Коринската църква. Отношението на апостол Павел към Коринската църква беше отношение на един апостол, на един духовен баща, който се грижеше за църквата, който се грижеше за бъдещето на църквата, за настоящето на църквата и им беше част от нейното минало. И Коринската църква понякога беше неблагодарна, македонската му събираше повече заплата, отколкото коринската, правиха му проблеми, но той им каза нещо в 4 глава, 15 стих. Защото ако имахме десетки хиляди наставници, сега разбирате ли защо трябва да сме сигурни, че Коринската църква не е била домашна църква? Само наставниците в тази църква колко са били? Десетки хиляди наставници.
Ако имахме десетки хиляди наставници в Христа, пак нямаме мнозина бащи. Апостол Павел не казва, че няма бащи. Апостол Павел не казва, но казва със сигурност, че бащите са недостатъчни. Се обърна малко да се дигна гащите. Че бащите са недостатъчни. И той казва, пак мнозина бащи нямате, понеже аз ви родих в Христа Исуса чрез благовестието, затова ви се моля, бъдете подражатели на мене. Разбираме, че апостол Павел е първия баща на Коринската църква. Той претендира, че ги е родил. Аз не мога да бъда този претендент, не мога да кажа, че съм родил в духовен смисъл всички хора, но със сигурност на всички от вас тук, поне които сте, освен тези две прекрасни дами, нали ви с вас говорих вчера за онова нещо? Всичко наред ли? Мисля ви от вчера, всичко е наред, нали? И със сигурност с всички хора, които са тук присъстващи, съм участвал поне в отглеждането, в храненето, сменянето на памперс някой, нали? Или нещо подобно, ако продължаваме това изразно средство. Тоест, спокойно аз мога да кажа, че вземам предвид точно това. Ние трябва да знаем, че църквата е изградена на семейни принципи. И ако не разбираме семейството, няма да разберем и църквата. Ако имаме проблеми с разбирането на бащи, синове, майки в семейството, няма да можем да разбираме добре църквата. Апостол Павел има претенция към своите духовни деца. Истината е, че бащите винаги имат претенции към децата си. Я ми помахайте с ръка да видим някой съгласен ли, кой искам да ви кажа. Винаги имаме претенции. Ние бащите, аз съм вече от барикадата на старите бащи, но съм някъде по средата и като бях син на баща си, винаги съм се учудвал как може той да има претенции към мене. Оказва се сега, че на мен ми трябва много сила да скърцам с зъби и да стискам зъби, за да не покажа моите претенции към моите пораснали момичета и момче. Слава Богу, че имам едно малко момиче, което още мога цялата си енергия да я хвърлям на нея и таман тя ще порасне и се надявам на внуци. Но бащата има претенции. И той има претенции, които са основателни. Разбира се, че понякога децата искат да отхвърлят тези претенции. Четете цялото послание към коринтяните и ще видите, че те постоянно отхвърляха авторитета на Павел. Правиха, дори заплата не му даха и казаха, сега ще видим, ако не му дадем заплата, какво ще стане с него? Ами, Бог намери други варианти, но той не се отказа от бащенството. Това е разликата между наемника и бащата. И аз си казвам, че аз никога не съм и никога няма да бъда наемник в тази църква и уча всички останали наставници и духовни потенциални бащи и майки никога да не бъдат наемници, защото наемника се отказва, когато му свърши заплата. А проблемът на историята в християнството е, че идват проблеми, когато няма заплати. И заплатата не е най-важното нещо във взаимоотношенията. Най-важното нещо във взаимоотношенията е две или три или десетки хиляди разположени сърца към благовестието. И така, нещото, което трябва всички да знаем, е, че бащите, духовните бащи имат претенции. Понякога те са досадни и има конфликти между бащата, духовния баща и духовните чада. Има конфликти на досадата. Колко от вас са имали такава досада, такива взаимоотношения с естествените си родители, когато родителите имат претенции, които децата не искат да отговорят или на които не искат да повярват или които искат да отхвърлят? Били ли сте в такава ситуация? И какво правите? Режете главата на баща си, казвате повече, ти не си ми баща, отказвам се с държавен вестник, разсиновявам те. Така ли му казвате? Не. Ето къде е разликата между нашата църква и църквите, които са малко повече като, нека да го кажа, като катедрала или като религиозна сбирка на убедени, на религиозни вярващи хора, но неубедени хора, че църквата е семейство. Така че тази вечер, ако ние говорим за това как да продължи църква Света на света, какво да направи църква Света на света, не забравяйте, че аз говоря на духовния съвет, най-важното нещо е ние да започнем много сериозно да развиваме духовното бащинство.
и майчинство. Другата неделя най-вероятно ще говоря в сутрешната служба за това. Най-вероятно, може би, някои от следващи съботи през март ще направим малко по-дълго семинарче на тази тема. Но аз вярвам, че църквата в България има невероятен шанс. Моля ви, когато се приберете в къщи, си отворете телевизорите и гледайте, моля ви, гледайте, всъщност не дейте телевизорите. Снощи с Симеон се постарахме и намерихме в интернет аматьорски кадри на протестите. Защото телевизионните кадри са манипулативни. Вижте нещо едно към едно. Все едно сте на протеста. Не знам, не ви казвам отидете на протеста. Ако искате, отидете. Но се пазете. Но вижте кадрите на хора, които искат нещо и не знаят какво искат. Има празнота в душата на българския народ. Естествено, да, част от тази празнота е в резултат на финансовата разруха и абсолютния недоимък, в който живее българския народ. Това е така. Но другата много основна част е духовната празнота. И аз от опит знам, през 90 години това се случи, брат Данчо, сме свидетели, когато има такава празнота в народа и когато институциите не могат да удовлетворят тази празнота, когато материализма го няма, за да може да излъже хората, че всичко е наред, идва ред на вярата. Аз вярвам, че България живее в предсъживителен период и църквата трябва да е готова с духовни бащи и майки. И когато обикаляте между студенти, приятели и съученици, говорете им не за църквата, говорете им не за евангелизма, моля ви, не за петдесетничеството, моля ви, говорете им за вярата в Христос. Какво вярата ви в Христос ви е дала на вас? Този народ има нужда от изпълване с сила на Бога в тяхната душа. Има сила от вяра в душите си. И единственият начин да намери тази вяра е духовни бащи и майки. Време е църквата, нека да говорим за църква света на света, да не се плъзга по религиозното наклон, религиозния наклон, в който се събираме всяка сряда, петък, молим се, търсим неща, да, добре, супер, но нека да знаем, че ние имаме мандат в този град и в това общество и този мандат е сега да отговорим на потребностите на нашите отчаяни сънародници. Първо, ние да се справим с нашето отчаяние и след това да отговорим на отчаянието на нашите сънародници. Искам да ви кажа нещо. Аз всяка седмица, половината от седмицата се срещам с една култура и живея в една култура, половината от седмицата живея в друга култура. И трябва да ви кажа, че хората имат сериозна нужда от Христос, без значение колко пари имат портфелите и без значение в колко уредена страна живеят. И ви казвам, че ако ние, казвам ви като духовен баща, ако ние не разпознаем нашата мисия в Христос, ако ние не осъзнаем каква отговорност имаме за живота си, рано или късно, колкото и финанси да имаме или колкото и финанси да нямаме, ние ще изпаднем в празнота, че сме загубили живота си. Всъщност, основната причина за протестите днес и вчера и последните 11 дена е, че хората усещат, че животът им се изплъзва. Вие имате ли такова усещане, че животът ви се изплъзва? Коринфската църква, знаете, се занимаваше с какво ли не. И тогава апостол Павел им казва като баща нещо важно. Той има претенция към вас. Скъпи младежи, духовен съвет и хора, които сте добре дошли в църквата неделя вечер, аз имам претенция към вас като баща на тази църква. И тази претенция поддържавайте на мене, както аз поддържавам на Христос. Тази претенция е сериозна и основателна. Посветете се на делото Божие, ще правите грешки, ще се проваляте, ще се карате с хора, ще обичате хора, ще плачете, ще се разочаровате, ще се огорчавате, ще се отказвате, ще започвате наново, но никога не забравяйте Христос. Ако нищо друго не научите от мене, научете, че аз съм пастор, защото вярвам в Христос, аз идвам на църква, защото вярвам в Христос, аз служа на Бога, защото вярвам в Христос, аз вярвам, че Христос е единствения отговор. И може би Бог за това прави така, че аз да мога да бъда и бизнесмен и пастор, за да разберете, че аз не искам да спра да бъда пастор, защото съм бизнесмен,
искам да продължа да бъда пастор, защото вярвам в Христос. Моето препитание може да бъде от всякакви други варианти, от абсолютно всякакви други варианти, няма нужда да ви говоря за нещата, които правя, но аз съм тук, защото вярвам в духовната мисия, която Бог ми е поставил за вашето спасение и за спасението на другите. Апостол Павел има претенция към Коринтската църква. И аз имам претенция към младежите в църквата и към духовния съвет. Бащи ли сте? Подгответе ли се за раждане? Елито ще ражда скоро. Кога ще раждаш, Ели? Подготвяш ли се за раждане? Ходиш ли на курсове? В мола има, знаеш ли? Упражнявате ли? Много е важно дишането, Ники. Аз бях на едно раждане. Упражнявайте дишане. Подготвяте ли се за раждането? Това не е само памперса да си купиш. Питам те. Осъзнавате ли, скъпи мои, някои ще кажат тук малките, казват, ама аз съм малко, какво толкова има? Не. Вие може да бъдете духовни майки, да привлечете ваши връзнички или връзници, ако бащите ви позволят, с връзниците внимавайте, защото знам, че така сте си ми хубавички всичките и със сигурност, като штракнете с пръсти, поне 5 връзника ще дойдат тук само заради вас. Но връзниците внимавайте, знам, че ще се провалите, знам, че някои ще ви се подиграват за вярата, не бързайте да хвърляте бисерите на свините, намерете една душа, която е празна за Бога и която търси Христос. Която не знае какво търси всъщност, да й покажете Христос. Днеска на Тоско Паришев бяхме отвънка и един човек, който аз... Ти от кога го познаваш, Тошко? Той два пъти идва на църква. Идва при мен и казва: сега, брат Божаря, разбрах, че е студено, затова искам да те попитам, може ли преди водното кръщение да вземете да ме кръстите в Святия Дух? И е смешно, нали? Но аз като пастир и лидер на тая църква си задавам един въпрос. Защо този човек трябва да дойде при мен? При мен ли трябва да дойде според вас? Брат Данчо, при мен ли трябва да дойде? Благодаря ти много. Овцете раждат агнята. Този човек не трябва да дойде при мен. Този човек трябва да се огледа, влиза в църквата, оглежда се и казва: а, ето тук има един баща на моя възраст. С какво самочувствие вървиш тая църква? Самочувствие на баща или самочувствие на консуматор? Някак ще кажа: аз какво съм виновен, че той не ме разпозна? Аз съм напълно, мама. Ето това е въпросът. Говорихме се с Ваня Джамбазов за разликата между дарба, нечист дух, който имитира дарба, и истинска дарба, и истинско помазание. Нали днеска си говорихме? Ако ти имаш от Святия Дух помазание от Бога на баща, сърце на баща, ти ще привлечеш хората. Ти ще ги привлечеш. Разбираш ли, ще има един старей в църквата, или както православната църква го нарича патриарх. Не знаете откъде излиза думата патриарх? А е най-възрастния, най-уважавания, най-добрия. Аз не знам дали съм най-добрия, но не знам дали съм най-възрастния, слава Богу, не съм. Но патриарх означава не само най-възрастен човек, а човек, който има най-голямото духовно достоинство. Разбира се, че ще има един такъв човек, който има най-голямото духовно достоинство. Обаче духовните агнета, когато се огледат в църквата, трябва да разпознаят някой с помазание за грижа. С помазание, че като отида при него, той ще се занимава с моите проблеми, а няма да ме натовари с твоите. Да ви кажа ли аз какво виждам от амвона в много църкви в България, но ние не говорим за църквите в България, говорим за нашата. Аз виждам от амвона вярващи хора, прекрасни хора, добри хора, които не искат да се дават много зор.
И така не се прави подражаване на Павел. Павел си даваше зор. Аз си давам зор. Затова бащите казват, подражай на мен, нали? Аз си давам зор. И ще продължавам да го правя. Искам да завърша магистратурата си, не за да докажа на някой, че мога да имам теологично образование, а защото вярвам, че един ден в тази църква ще има християнски колеж, в който духовни бащи и майки ще се екипират не в религиозна теология, а в практично богословие, как, а не какво. Баба ти днеска ми каза, абе, много пастири съм слушал, но ти някакси ми казваш нещата тъй както всеки ден аз ги разбирам. Как се казва баба ти? Гинка. И баба Гинка всъщност разказа концепцията, която аз имам за християнския колеж. Ние в тази църква един ден трябва да имаме християнски колеж, който учи бъдещи християнски лидери и лидери на обществото, в което живееме. Как? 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 А не какво? И аз те питам, ти готов ли си да бъдеш един от тези бащи и майки? Как скандират на митингите, как скандират? Българио? Събуди се. Чухте ли такъв призив? Ей, хора, това няма се случи още 23 години. Гледайте го по телевизията, отидете на митинг, поскачайте малко, пък ако трябва някой камък да ви ударят, не е страшно. Това няма се случи следващите 23 години. При следващите 15 години. При 15 години, когато се случи, дай Боже, никога да не се случи повече, но ще се случи със сигурност, защото стават грешки в софтуера на управлението на държавата и народа трябва да вдигне, за да оправи грешката. При 15 години Симеон точно се беше родил и аз се качих на влака. 4 дена намерих къде да спа в София, за да сваляме правителството. И в това няма нищо лошо. Народа може да сваля правителство. Той има правото да го прави. Това не е греховно. Така че, млади хора, кой от вас е бил на митинга поне веднъж, на един митинг? Не сте ходили на митинга още. Ти си била. Браво, колко време изкара? Цял митинг ли беше? Това знаете ли какво ми показва? Показва ми малко апатия, която имаме в обществото и която имаме в църквата. Отидете на митинг, интересно е. Те ли ти била ли се на митинг? Някой в живота си. Отиди. Не е грех. Даже имаш право да го направиш. Нали знаеш? Не е незаконно. Макар, че някои телевизии искат да изкара, че нали, е незаконно. Днеска по телевизията гледах, че протестиращи обикаляли от парламента до съда и от съда до президентството, без да знаят кой искат. Ми те не са дипломирани, хората не са дипломирани магистри по право. Те наистина не знаят какво искат, ама те знаят какво чувстват. И чувствата им ги карат да кажат не на това, което чувстват. И аз се питам, ангажирани ли сме? Има всякакви тълкования, някой каже, че са купувани хората на улицата и прочее, аз не знам, не ме интересува. Знам обаче, че тези хора, които са навън, 30 000 човека не следовете имало в Варна ли беше, Мони, или къде? 50 000 във Варна, 50 000 човека са ангажирани. Вярвате ли, че са ангажирани? Те са от шлевство да излезли са, направили са нещо. И аз се питам като църква. И аз се питам като християни. Ние ангажирани ли сме? Може понякога да правим нещо абсолютно неправилно. Но като пастир на тая църква, аз предпочитам някой да прави нещо неправилно, отколкото изобщо да не е ангажиран. Днеска видях в една кола пред църквата две клекала за тоалетна.
слава Богу, неупотребявани. Не знаете кой е клекал за туалетна? Мястото, където акаме и пикаме по време на богослужение и вкъщи. И аз казвам, какви сте туалетни? Казах, купих, трябва да се сменя от женската туалетна. Не го питах мъж как е разбрал, че женска туалетна трябва да се сменят, нали, седалата. Най-вероятно има жена, която му е казала. Моля? Като се чисти мъжете, точно така, защото духовният свят продължава да чисти. Колко от младежите са участвали в почистването на църквата, за да разберем колко сме ангажирани? Последната година, колко от вас са участвали поне 5 пъти? Я да имам духовния съвет. Последната година, колко от вас са чистили поне 5 пъти църквата? Последната година, последните 12 месеца. Я да видим колко това с поне 5 пъти са чистили. Си изправя духовния съвет. Вау! Целият духовен съвет е чистил поне 5 пъти. Я да видим сега младежите, колко това са почистили последните 12 месеца цялата църква, поне веднъж. Не говорим след младежко да си изчистите вашите, един човек само. Поне веднъж. Два пъти, три пъти. Не, аз младежите питам сега само. Какво става с ангажимента ни? Хайде, събудете се, подражавайте на вашите бащи. Понякога те са досадни, някой път не правят всички най-правилни неща, но това са вашите бащи. Ако ние искаме една истинска църква, ако искаме една зряла църква, ако искаме едно изграждане, Живко, ти член си на тая църква. Не, ама идваш на църква, нали? Понеже ти всяка сряда и неделя идваш. Не знам, що не си член, но Иване, Живко го включваш в чистенето. Нали, Живко? Поне веднъж ще почистиш следващия месец. Така. Защото трябва. Нищо, че не е член, той идва на църква. Ходиш до туалетната, нали? Кой друг не е член? Я да видим. Има някой, който не е член на тая църква още. Друг. Защото и ние не членове ги караме да чистят. Какво си мислите? Той като ходи, той ходи до туалетата, ползва залата, така че ще и чисти. Живко, благодаря ти. Ти ще дадеш един добър пример на младите хора в църквата. Иване, включи го, да не забравиш. Приятели, време е да бъдем ангажирани. И е много хубаво да знаем и да говорим за съживление. Искам да ви кажа, че има предпоставки за едно сериозно и голямо съживление в България. И аз питам, кой ще се ангажира с него? Когато беше съжалението 92-а година, аз бях пастор в гара Каспичан. Имах 10 човека вярващи. И чух за брат Илия. И един ден решиха да ме ръкоположат за дяко. Това беше голямо събитие в живота ми. Имам снимки от него. Ръкоположиха ме за дякон и аз ги... Знаете, че винаги съм си така паралия, още тогава. Им направих една хубава, гузна маса. Пастор Николай Кокончев, пастор Христо Андреев, който е при Бога, пастор Йосиф Кокончев, който също е при Бога, са му ръкоположили за дякон. Ти ги знаеш тия хора. И само Колю Кокончев е жив. И така, сядаме на масата, но аз знам нещо. Аз имам цел с масата. Колю Кокончев беше част от лидерите, които ходиха из градовете на евангелизации по стадионите и събираха 30, 40 хиляди, 20 хиляди човека. И аз имах цел. И почваме да едем, жена ми приготвя и аз, брат Николай, много те уважавам, аз като студент те слушах как проповядваш, ти си наистина помазан от Бога човек. Разкажи ми малко за евангелизацията. И той почва, разказва, обикаля ми. И аз го питам, добре, все пак сме учили в един и същ университет с него, имаме подход един към друг. И му казвам, добре, брат Николай, ами как организирате евангелизацията? И той казва, ами ще ти кажа, който ни покани, отиваме на евангелизацията и това е.
Те всеки си, те си организират нещата, спане, храна, транспорт, ние само отиваме да проповядаме. О, супер! Ами, кога имате ли свободни дни? Той като чай се обаря на Ери кой си. И дига телефона. Ало! Той има особен, така като мене, израз. Ало! Баш, ти... Какви свободни дати имаш тук последно време? И Баш казва, ми имам следващата неделя, се оказа празна. Това е в неделя. Следващата неделя се оказа празна. Така ли казвам? Ами може ли да дойдете в Шумен? Брат Христо. Брат Христо е пастор на Шумен, който не ме обича много. Може да дойде, могат ли дойдете в Шумен? Брат Христо каза, да, добре, той не може да откаже в случая, нали? И той се опръвни кой е Кончев към мене и ми каза, ей, момче, една седмица е само. Ние на стадиони ходим. Няма проблем. Аз се ангажирам. На стадиона в Шумен ще проповядваме. Ама изгледа и прави така. Отива ми в кухнята и каза, дяконе, къв стадион? Няма се притесняваш? Всичко ще бъде наред. Ама ако не стане, ще стане. Аз съм ангажиран със съживлението, хора. 21 годишен младеж. Изядаха, като изядаха яденето, тръгнаха си, цяла нощ не съм спал и съм се молил и куря план. Малко интересно е да ви разкажа историята. И сутринта се събуждам с готов план. Първи ми план е, че трябва да ме приеми кмета на града. Инженер Христо Христов се казваш. Още ми е приятел. В момента е омбусман на Шумен. Поне беше, не съм проверял, не съм си ходил в Шумен от 3-4 месеца. От 3-4 години. Омбусман на Шумен. Инженер Христо Христов, БСП, има приемен ден в петък. Мен петък изобщо не ми удовлетворява. И заставам пред кабинета на инженер Христо Христов. Секретарката му Геновева, Гевито, после стана Гевито, тогава беше една голяма, едра, лелка, която ме гледаше гадно и казаше, къв си ти? Аз съм пастор. Много си млад за пастор. Няма нищо, аз съм пастор в гара Каспичан. И ние имаме един човек, който се моли за болни и те изцеляват. А, чувал съм за този човек. От Сливен, дави към същия. И какво? Ми може да дойде в нашия град. Така ли? Викам, да, може да дойде в нашия град. И ние какво трябва да направим? Стадиона. И сега ще вкарам при кмета да говориш. Ма наистина ли ще дойде? Почна да говоря за изцеление, как Бог ме изцелил моята ръка. Всички с вас можни чудеса, които знаех и те, с които не знаех, си ги измислих и ги казах. И Гевито беше спечелена. Спечелеше секретарката на един кмет, се спечелил кмет. Отиваме. Такива времена бяха. Инженера идва. Ко ставам, че? Ами, господин кмете, Геновева вижда, че се притеснявам. Господин кмете, един невероятен лечител ще идва в града, това момче му е представител, той му е тук импресариото и трябва да му дадем стадиона. Геви, ти този човек чува ли си за него? Да бе, невероятен човек. Гевито вече, нали, как се казва това, за застъпване, препоръка дава на брат Илия. Обира за брат Илия. Влизаме ние в кабинета, той се обажда на шефа на стадиона и се оказва, че Лепа Брена трябва да бъде в неделя на концерт. Това бяха луди времена. Всеки си правеше концерт, нали, както намери, концерти се правиха за 3-4 дена, луди времена. Така, не може бе. Събота. Ами как събота към? Събота му е заета. Само неделя е свободна. Сега не знам дали точно тази дата, но дали неделя е било, но 7 дена трябваше да го организирам. И в крайна сметка, не преувеличавам, инженер Христо Христов е още жив,
ние отменихме концерт на някакъв, дали беше Лепа, Лепа Брена ли беше една сръбска певица? Ние отменихме концерт на Лепа Брена. Слушайте добре. А ето, я додат 5000, я додат 1000 човека на нейния концерт, я не дойдат. Вие на вашето мероприятие колко чакате да дойдат? Колко е стадиона? Ами 30 хиляди. 30 хиляди ще дойдат. Гевито вика, господин кмете, тая ще дойдат 1000 човека. Дайте им летния театър. О, браво, вярно. Дига на импресарията. Беше комитета по музика и какво беше, не знам там. Това беше комунизъм. 91-а година, 90-та година, 91-а. 92-а година е било началото. Моля? Концертна дирекция, благодаря ти. Дига телефона на концертна дирекция и казва, стадиона е зает, ще бъдете в летния театър. Ама да знаете, че ще има едно голямо мероприятие на стадиона, я додат при вас 1000 човека, я им додат, ако искате, направете така друга вечер да е. Стадиона го приключихме. Взехме стадиона. Сега въпросът е найема. И кмета, аз нямам пари, нали ви е ясно? И кмета, аз съм само ангажиран, аз пари нямам. Аз бюджет нямам, никой не ми е дал нищо и няма намерение да ми дава. Аз съм носител на съживлението в моя град. И кмета ме пита, а колко ще платят? Към кмете, какви работи прикажеш? От такива Божии хора пари не се вземат. Така, сериозно? Да. Как ще вземеш пари от този човек? Пък и той няма. Той не събира пари. Той, всичко е безплатно. Кмета вече се заинтересува. Какво каза безплатно? Да, нищо няма, нищо. И си говорихме за него, станахме приятели. Ще ви разкажа историята накратко, макар че вече достатъчно дълго я направих. Трябваше след това да оплепим, да направим афиши. Да пустим съобщение по радиото. Защото други медии нямаше. Печатницата в Шумен, ти я знаеш къде тя вече няма, на Оборище. Печатницата в Шумен. Чукам на вратата при директора, защото всичко се разрешаваше, трябва молба до директора, разрешение, това, което отпечаташ, се праща в София за одобрение, все още цензурата не беше съвсем отмахната, дават се определени екземпляри, които се запазват за библиотеката, не знам си какво. И отивам при директорката, на директора на печатницата, паметта ми ми изневерява, директорка или директор, Добър ден, почва пак пледуарията за чудесата, за Божиите хора, на които не трябва да се вземат пари. И аз имам 100 афиша, безплатни, на които бъркам името. Той е Илия Миланов, аз понеже не съсетих второто име, и трябва веднага да дам. Написах Илия Илиев от Сливен. Аз не му знам името, аз знам брат Илия. Брат Илия Илиев от Сливен. 100 афиша, със стонито ги залепихме за една вечер и във вторник сутринта мероприятието беше организирано на стадиона със 100 афиша, радиото по същия начин. Ще ви кажа само нещо. Това беше 92-а година. Аз съм работил пастир в Шумен до 99-та година. От този момент нататък, връзките, които направих този ден, ми останаха до края, докато съм в Шумен. И след това, когато имах проблеми, различни административни, някои хора тук знаят, никога не ми е била затворена вратата в кметство или където да е било. Само за един ден, в което ти си влязал под Божието помазание и си се ангажирал да бъдеш проводник на съживлението. На евангелизацията дойдоха 30 000 човека. Ще ви кажа още нещо. Един бай Гочо, шофьор, мина с тира през целия стадион.
тъмба, нали ти е ясно какво значи това. Кмета ме извика на другия ден и вика, какво ще правим сега? Викам, да колима, това е. Не мога да разбера, вика, как ми влезе под кожата. Към не знам как ти влезе под кожата, това е. Обима, ми настира. Да ни заобикаля. Ти дъмбо, нали ти е ясно за какво става въпрос? Ако сте чули, че съм набил някой шофьор, да знаете, че далечната 92-а година вече е минала давност. Ма не съм. Ти ангажиран ли си? Или наблюдаваш живота си като анимационно филмче. Аз искам да бъда ангажиран. И искам, според моите възможности, няма нужда да се меря с Бени Хин, най-малкото да му подражавам, защото ще изглеждам глупо, да правя онова, което трябва да се направи за делото Божие и за семейството. Ти искаш ли? Но така не пропилявайте живота си. Павел продължава, изпращам ви Тимотей, аз казвам, когато мен няма, брат Данчо е тук, духовният съвет, дяконите, има хора, вие самите, които трябва да вършат работата в Коринт. Наставници, които трябва да вършат работата. Аз съм ангажиран. И нямам никакво намерение да спра да бъда. Защото един от моите учители се казва Илия Бъсков, един грешен човек, грешящ човек, но на своята 90 и косур годишна възраст, когато бях в Австралия последния път, често всеки ден се срещахме, когато се ни свършва срещата, той каза, айде да отида да работя. На 94 годишна възраст, той сяда пред компютъра си и праща имейли по целия свят да насърчава хора, служители, обикновени вярващи, да се моли за техните проблеми. И каза, имам 500 човека, които знам по име и за които се моля. От време на време вика, разбирам, че някой е умрял, затова го свалям от списъка, но докато не разбера от сигурен източник, не го свалям. Аз затова се чуди, защото от време на време ми се обажда ни в това, ни в това време, през годините и казва, абе ти знаеш ли какво стана с еди кой си? Аз съм забрал вече кой е еди кой си, но той ме пита. Всъщност той от молитвения му списък и той като изчислява годините, вижда, че май бая годинки са минали, да разбере жив ли е или не е жив. Защото е ангажиран. И знаете какво ми каза? Звучи налудничаво. Той по принцип ми каза, че Исус ще трябва да дойде октомври месец. Така че мога да си представя, той е 93, сигурно има малко деменция. Отивам на 7 септември, представям му след тук. Слава на Бога, вика, че си тук. Викам, защо? Заедно ще посрещнем Христос. Викам, кога ще дойде Христос? Октомври месец. Викам, супер. Ако дойде, ще сме заедно тук. Ей, не дойде. Но той не се отказа. Като се тръгва, каза, един ден ще дойде. Ето казвам, със сигурност. Ние не знаем кога ще дойде Христос, но трябва да бъдем ангажирани с Неговото идване. Може би той толкова дълго време очаквал Христос, че някой център малко не е, от време на време не се оросява много. И точно в този център е паметта, че всъщност никой не знае кога ще дойде Христос. Но може да простим на един такъв ангажиран човек на тази възраст, тази грешка, нали? Защото той ни дава един друг пример. Примерът, че когато си член на семейството, трябва да бъдеш ангажиран. Ако е хваление, ще свириш. Ако е метене, ще метеш.
Ако е готвене, ще готвиш. Трябва да си ангажиран. Защото тази църква има 90 годишна история, но няма бъдеще, ако днес в нея няма ангажирани хора. Верни човеци, които са способни и други да научат. Последните 23 години дявола прави една сериозна клопка на евангелистите, християни в България. Той им казва, че трябва да следват личности. Днеска митрополит Кирил, чието достоинство аз уважавам, като духовен глава на хиляди хора, каза нещо хубаво. Църквата не е хората. Църквата, казва, той е Христос. И от време на време, през 40 години или по-рядко, или по-често се сменя патриарха. При тях е така. Но Христос остава. И е глупаво да обикаляш от църква на църква. Глупаво е да обикаляш от църква на църква и да търсиш личности, вместо да се посадиш на едно място и да търсиш Христос. Затворих обаждането, защото е Трайчо. Айде да направим, айде да поздравим Трайчо, шум да направим за Трайчо. Трайчо, това е за тебе. Няма нищо. После, добре. Трайчо е ангажиран. Прави каквото може. Преди 6 месеца му се обади и каза, има нужда от помощ. София се грабва, идва, прави, струва, само и само да помогне. Защото вяра в съживлението. Аз вярвам в съживлението. И съм ангажиран. Ти как си? Приятна вечер и Бог да бъде с вас. Ай, духовният свят да продължим още 15-20 минути.